отношение на работата ни с Министерството на земеделието, значи с служебното правителство имахме така досег до най-различни теми, в които бяха застъпени в пъти по-малко, отколкото при редовно правителство. Може би си го обясняваме това нещо с липсата на възможност да взема решения служебното правителство. И се надяваме с следващия министър и следващото правителство да влезем пак в рамките на добрия тон, добрите разговори, вземането на политически решения, съобразени с реалните нужди на фермерите, които са на место. Ако се вземат решения, които не са проконсултирани с организациите, които имаме вече такива решения взети, то тогава на практика това решение не работи, изкривява се. Мислим, че има вътре лобизъм в една или друга по отношение на един или друг сектор. И това не е работеща формула за нас. Има. Наистина трябва да има промени, наистина трябва да се вземат решения, но те трябва да бъдат активно дискутирани с браншовите организации. Наскоро прочетохме във вашата медия, че има така наречения закон за браншовите организации, все още не е приет, но има нещо, което може да урегулира сектора по отношение. Те ще го предложат сега на 15-ти на тематична работна група, нещо като. Да, нещо като закон за браншови организации в нашата сфера. Приветстваме го това нещо. Искаме да се чуват мненията на представители на голяма част от фермерите. А не организация с 5 или 10 или 15 члена да има някакво съществено влияние върху мнението на бранша като цяло. Това е много добро. Трябва да има масовост, трябва да се чува обикновения фермер, който на практика храни България.